колегите ви от театър Възраждане вече направиха онлайн излъчване на свой спектакъл Игрант пред празна зала заради мерките за борба с коронавируса. Това им донесе популярност и подкрепа от страна на публиката онлайн. Какво накара и Държавния куклен театър в Русе да се обърне към тази иновативна и високотехнологична практика? Ами, вижте, ние съвсем не търсим популярност. Нас ни накара просто тази неприятна ситуация, която е в момента. Ние сме подарявали неведнъж спектакли на децата. Дали по 1 юни или по Коледа, играли сме и благотворително и решихме да направим този жест за нашите малки зрители, да го излъчим на живо представлението на празен салон. В края на краищата, в това трудно време, нека да подарим глътка радост на децата. Споделянето на театрални спектакли онлайн само временна мярка ли е или шанс на театрите пък да се намесят на пазара на мултимедийни продукти, който за сега е доминиран от телевизиите, от влогарите, от онлайн изданията? Не. Тук съм абсолютно категорична. В никакъв случай няма да го превръщаме в телевизионен театър. Мисията на театъра е съвсем друга. Това е живо изкуство. Ние го правим като жест. Точно сега, в това трудно време, еднократно. Но в никакъв случай няма да го превръщаме в практика. А няма ли да се окаже добра възможност пък, особено провинциалните трупи и представления, да получат популярност и до някъде актьорите в тях да станат съизмерими с актьорите, пък, които са добре познати на публиката от участие в сериали, в филмови продукции? Пак ви казвам, мисията на театъра е друга. Това е живо изкуство. В никакъв случай не е добра идея да се превръща в онлайн изкуство. А като рекламна стратегия, възможно ли е да заработи, ако не е цяло излъчване на всеки един спектакъл, то поне е откъси от него? Да, откъси от него би могло. Може да се излъчат откъси, но не е и цяло представление. Сега. Това не е редно някакси да бъде. Спектакълът «Добро утро, лека нощ» по текст на Доналд Бисет ще излъчите онлайн. Спектакълът е «Добро утро, лека нощ». Той е по три приказки на Доналд Бисет. Таргета там е от 3 до 6 години, 7 също. Много, много приятен спектакъл, много хубаво представление. Поуката е за приятелството, за как доброто винаги побеждава и така. И аз се радвам, тук вече наистина ще могат да го гледат много, много повече зрители, отколкото, нали, ако се играе само в Русе. Нека да го гледат, нека да се зарадват деца. Защото всички говорим за този коронавирус. В края на краища ние пък ще го убиваме с изкуство, този коронавирус. Онлайн излъчването става възможно благодарение на партньорството ви с Русе Лайф. Как всъщност се осъществи то? Ами, ние имаме приятелство с Русе Лайф и абсолютно безвъзмездно ще го заснемат в тая платформа. Подарък. Информационните агенции у нас съобщиха, че в областите, в които няма случай на коронавирус, е допустимо да се организират културни събития на закрито, като условия за това ще бъде зрителите да се разполагат през ред, на 1 метър разстояние един от друг. Бихте ли се възползвали от тази възможност, докато трае пандемията от коронавирус, и да играете пред наполовина празни зали, и струва ли си? Аз мисля, че това е много крайна мярка и лично аз не бих рискувала нито здравето на моите хора в театъра, на екипа, нито здравето на децата в театъра. Мисля, че това не е добра идея, поне на този етап. И затова се въздържам, другата седмица отново ще бъде с затворени врати театъра, няма да отвори завеси. В края на краища виждате, че всичко се променя с дни. Ние не знаем наистина утре каква заповед ще има. Така че на този етап ние оставаме затворени. Изчислено ли е вече какви ще бъдат финансовите загуби на кукления театър в Русе заради невъзможността през март да има спектакли пред публика? Не сме ги изчислявали, но се надявам да наваксаме тези загуби. Да, ще има загуби, но се надявам, че много скоро това ще приключи и театрите ще се върнат в нормалния си ритъм, ще заработят в нормалния си ритъм.